Здравейте отново, вие сте с канала Менсана, аз съм Светослав. За тези от вас, които не ме познават, аз създадох този канал, защото започнах да отслабвам и искам да споделя с вас моето отслабване, а по-точно заявих, че искам да сваля 20 кг. Днес сутринта се претеглих и съм точно 91 кг. Аз стартирах от над 100, но да кажем, че в деня, в който записах първото видео, тежах точно 100 кг и така че за сега са 9 кг и съм много доволен. Ако се чудите как го постигам, тренирам с тежести 4 тренировки седмично, бягам поне един път в седмицата 5 км и в един от свободните дни излизам с колелото и обичам да минавам поне 25 км. Записвам това видео от Рилския манастир. Това е едно от любимите ми места, където обичам да се разхождам. За тези от вас, които не тренират, мога да кажа, че дори самото ходене върши чудесни резултати. Миналата седмица бях при майка ми в Италия и ходех всеки ден, изминавах по доста километри. Не съм тренирал във фитнес, нито съм карал колело и пак успях да сваля поредния си килограм и сега продължавам в България. Даже вчера ми се случи една случка. Бях излязъл с колелото да покарам, обаче спуках гума и бях на 10 км от вкъщи и ми се наложи да ходя пак. И ходенето свърши чудесна работа, като се прибрах и се претеглих. Само с това излизане бях свалил поне 800 грама, като се има предвид, че съм изпил поне 2 литра вода по време на цялата разходка. Ям абсолютно всичко, което обичам, просто се съобразявам с калориите. Гледам да изяждам около 2200 калории на ден и това работи чудесно. Успявам да сваля 1 кг всяка седмица, което е супер резултат. Очаквам, рано или късно да не е толкова бързо отслабването, но за сега е 1 кг на седмица. Това от мен за днес. Запомнете мотото на канала. Започни сега, не отлагай за утре. И ще се радвам да споделяте с колко се може повече хора, които, както мен, имат наднормено тегло и искат да отслабнат, за да се мотивираме взаимно и да си помагаме. Довиждане и до следващата седмица.